Здравейте на всички, аз съм Краси и ние ще играем Clash Royale, втори епизод. Другото, тук Валкири, Малкири, търся, ама какво станало е? Станах 5 левел. И между другото, вижте този матч. Много интересен. Стана смисъл. То някак се отказа да играе с мене. Гледайте. Ей, тук някъде в този момент се отказва. Мисля, че като убиеме ПК-то, ей, тук се отказва вече. Като виждате, вече не пуска. Зареждам с това Experience, така да го кажа. Елексира. Но се заредил на макс, се отказва. И така ще го бием. В момента гледате стария матч, не сега в момента, който го играем, и стария матч. Как го побеждаваме. Ето, бихме. Сега ще се пробваме да победим още един път. Ма сигурно няма да стане тая. Не се знае. Я бага просто. Хора, извинявайте, че така стана, че майка ми звънна. Не можахме да си довършим тук битката. Сега ще ходя на някакви гости. Дрън. Леко съм настигнал. Много леко. Там носове за пушене. И сега трябва да се обличам. Изчакайте малко.
И ще продължим клипа. Стопира. Хора, съжалявам, обаче баща ми дойде отвънка колата. Ще спирам клипа. Абонирайте се, ще има продължение на втори епизод. Извинявайте, че така стана, ама обаче какво да се прави. И абонирайте се, харесайте клипа с лайк и коментиране. И довиждане. Чао, чао!